почвай да броиш ето тук в този ъгъл. Виж го бюрото. Добре, спри. Спри го чека. Окей, почвай да броиш. Идна. До 15. 4. О, не, какво да пада? Какво да пада? 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Перфектното място. 15. Оу. Дондера. Оу. Какво правиш, бе? Това не си ти. Че, помислих, че да видях, защото ме въргаляше. Трябваше да погледна. Добре. Можеш да отваряш врати с да знаеш. Да, знам бюро. Окей. Излез от там, моля. О, къде? О, не, нека мръднем. Нека мръднем бюрата малко. Уи! О, не! О, не! Опа. Бюрото. Еми, умръсва ми да те чакам. Ела, виж да ти покажа къде се скрих. Не мога да скача по страната. Ела в кухнята. Защо направи салто? Как те де? Какво гледам? 1, 2, О, но. 3, 4, 5, Por favor. 6. Той човек гръмна. Как се самоуби? Не знам. Чакай, не съм готов. Не, изготвен съм. Защо изкърта на вратата? Сготвен съм. Човека не трябваше да пада там. О, стола падна. Къде си? Не съм динозавъра. Кое бюро си? О! Аз си се самоуби. Да, все още съм жив. Не съм прозореца. Там. Кое? Това там. Кое? Кое има там? Не виждам от тук. Non си човек. Оу, внимай, да не рикошира куршума в лицето ми. Къде си в тази малка стая? О, не! О, ще ти свършат патроните. Човека да се забравя отдоле. Не съм под леглото. О, не! Стой, че го тигнах малко. Спокойно, не съм леглото също. Аз не знам как да съм мъртъв. Кажи ми, ако се предаваш. Защо се стъкнах? Стиг, да. Махни се. Махни се. Махни се. Този бюро. Предаваш ли се? Не съм Фреди. О! Вече... Да, окей. Предаваш ли се? Не. О, не, растението. Какво правиш? Вандализира цялата стая. Ау! Успя. Леле, разгеле! Чакай! 15. Стъкнах се! Идвам. Чакай! Uh-oh. Oh man. О, не, териските. Не и териските. Ah. Оу.
Не! О, не! Телиските. Някъде тук ли е бюрото? Какво клякаш, бе? О, не! Как да ме видя? Как да ме видя? Не, изкърти керефа. Как видя келе? Беги, беги! Партакеш! О-о! Кръчонгъла ми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, готово. О, не. Къде е бюрото? О. Къде е бюрото? Но. О, Ей, ки. много си бързо ставаш ли? Не видях някой. Не те ли убих? Не. Как? Човека ми се катери по равна стена. Как се сейвнах? Танки. Какво бягаш на балкона, бе? Тихо е, черп. 7, 8, Как е? Чакай. О. Това дали ще направи бум? Fire in the hole!